Сега за мен е голямо удоволствие да представя екипа по репродуктивна медицина, които променят стандартите в България, които работят по този начин от години и които вярвам, че ще наложат това нещо в България като рутинна практика. За мен е голямо удоволствие да приветствам доктор Мила Кайрякова и доктор Георги Стаменов. Вие ако искате застанете там да сме, така да си подаваме топката. Благодаря на всички. Голямо предизвикателство за мен е, че съм една откриваща, сме заедно с доктор Кайрякова, откриваща лекция на онкологична конференция. Това наистина, според мен, е исторически момент. Преди 15 години заговорихме за онкофертилитет, но това беше екзотика тогава. И обикновено в залата, когато говорихме на онкологичните конференции, оставаха 4 човека. Останалите казаха, нали, това не е така. После обаче започнахме да повтаряме едно и също нещо. И горе-долу на конференциите се получаваше така. Стаменов е тук, той ще каже това, да си го казва се и после не, вече сме го слушали. Сега ще ви покажем нещо ново. Това Ламбертини много ни помогна, защото това, което обикновено трябва да се каже като специалисти по асистирана репродукция, той го каза. И то от устата на онколог, което за мен е докосна сърцето ми. Обаче, всяко нещо има и друга страна, още по-интересна. Ние сме минали малко по-натам. Има ли смисъл от това и какъв е смисъла на всичко, което правиме, освен и дали само трябва да се прилага при млади пациенти. Нещо, което в следващата презентация ще ви покажем. И всъщност заглавието на презентацията, аз го промених 48 часа преди самата нея, беше по съвсем друг начин изглеждаше, но кръстихме обещай ми, защото къде да можем да сменяме това нещо? Да? Благодаря ви. Така. Сега, всеки, знаете, че вашите пациенти искат да чуят обещания за това, че ще оздравеят, че ще имат деца и че ще се върнат към нормалния живот отново. Естествено, общувам вече година ред с онколози и знам, че това не може да им го обещаете. Нямате право да го направите, защото самите вие знаете, че ще минете през труден път с тях. Обаче ние можем. Ние сме тия, дето можем да им го дадем и да им го кажем. И това е изключително важно. И то е изключително важно не само за самите пациенти, то е изключително важно за вас. Защото това дава мотивация на пациентите, които са. И веднага ви казвам случай. В моята практика, момиче след колоректален карцином, успешно излекувано, ми го изпращат, защото матката след лъчетерапията е нефункционална, да направя хистероскопия. Правя хистероскопия, отварям кава, ме изпращам за хистология материала съвсем накратко и се оказва, че всъщност колоректалният карцином е рецидивирал в стената на матката. Това беше 5 години след лечението, успешното лечение на колоректалния. Извиках това момиче и му казах, че в крайна сметка ние трябва да приключим до тук, защото трябва да махна матката, трябва да направим всичко, а тя има 3 замразени ембриона от плита. Ще ви кажа, тя ми каза, аз изкарах колоректалния карцином с идеята, че ще оздравея, че ще имам деца. Сега вече няма мотив да живея. Знам, че това беше шок. Аз просто нямах карта. Нямах къде да се хвана. Винаги измислям за какво да се хвана, но този път нямаше за какво да се хвана. Тя избяга, надявам се да се върне. Идеята е в това, че аз осъзнах колко силен е бил мотива в нея да премине през цялото лечение, да бъде успешно излекувана, само с идеята, че тя ще има своята репродукция. И веднага ви представям един случай, който пък е буквално от преди дни. Доктор Кайрякова ще ни разкаже за него. Благодаря.
Може би това е един от най-вълнуващите и със сигурност най-емоционалният случай през последните няколко дни, защото в повечето от историите, които ние имаме в кабинета по репродуктивна медицина, обикновено консултираме пациентки преди започване на онкологичното лечение. За тази пациентка ни позвониха колегите от медицинска онкология с молба да премине консултация при доктор Стаменов още същия ден. И така тя беше поканена в кабинета, където разказа своята необикновена история. Още 2018 година, март месец, тя напипва бучка в лявата си гърда, следствие на което преминава левостранна квадрантектомия с аксиларна лимфна дисекция и стадиране. Онкокомитета препоръчва да се направи лъчелечение, от което тя изкарва само два курса и категорично отказва химиотерапия, таргетна и ендокринна терапия. Мотивите за отказването на тази терапия тя не обяснява на никого. Около година по-късно тя отново напипва уплътнен участък на мястото, където е била операцията, и колегите я изпращат за 5 CT, откъдето се установява, че няма данни за далечни метастази. Пациентката е биопсирана с хистологично верифициран локален рецидив. Тогава тя се съгласява да премине неоадювантно 6 курса химиотаргетна терапия с доцитаксел, херцептин и пертузумаб, след което следва левостранна мастектомия с аксиларна лимфна дисекция и едномоментна реконструкция. Като терапия тя получава адювантна терапия с херцептин за една година и ендокринна терапия с тамоксифен, като плана е тя да продължи лечението с тамоксифен за 5 години. Година и половина по-късно обаче тя спира тамоксифена поради силно желание за бременност, което споделя в нашия кабинет. Нещата се осложняват още повече през март тази година, когато тя отново палпира уплътнен участък ретроареоларно. Пациентката е изпратена за MRI, където се вижда силно суспектна за рецидив формация и от 5 CT не личат данни за далечна дисеминация. Биопсираме я и отново резултат е локален рецидив. След този резултат колегите от медицинска онкология всъщност пращат пациентката за консултация при нас и възниква въпроса, който тя ни задава: мога ли да съхраня яйцеклетки? Въпросът е наистина дискутабилен, защото тя е, към този момент тя е на 42 години, има зад гърба си едно раждане, преминала е курс химиотерапия, така че това, което доктор Стаменов ви обясни, че ние не очакваме да извадим много и много качествени яйцеклетки, но въпреки всичко се съгласихме на тази процедура, защото излизайки от кабинета, това бяха нейните думи: благодаря ви, вие ми дадохте смисъл. Най-много се страхувах, че доктора ще ми откаже да замразя яйцеклетки. Сега не ме е страх, сега искам да продължа терапията си и имам смисъл да продължа напред. И ако за нас, може би това е по-скоро изолиран случай, защото, както казах, в по-голяма част от историите, които срещаме, ние съхраняваме фертилитета преди началото на терапията. Проучванията показват, че голяма част от младите пациентки на възраст под 45 годишна възраст сами спират лечението с тамоксифен преждевременно или пък отлагат започването му именно заради този стремеж за бременност, заради този купнеж за дете. Така че съхраняването на фертилитета е не само в интерес на специалиста по репродуктивна медицина, но и на пациента, както и на неговия онколог. Благодаря на доктор Кирякова, че ви въведе в този случай. Защо ви го показвам? Това не е случай, който Ламбертини ще го покаже. Той не е случай от гайдлайните. Това е случай, който показва мотивацията на пациента да продължат и да ви слушат и да можете да ги лекувате тези хора. Защото тази пациентка извадихме една яйцеклетка. И тя каза, ще ме стимулираш. Аз казах, ще стимулирам обаче, ако отидеш горе в онкологията и си проведеш терапията. И тя каза, задължително, правя го. Тоест, тези жени стават мотивирани за това да бъдат ваши послушни пациенти. Ние можем да го направим това нещо. Така. Тоест, онкологията и асистираната репродукция
или ще направят брак по сметка, или ще се прегърнат в една дълговечна любов. Аз винаги, когато правя презентациите, между другото, тази презентация ще е на три части. Това е, почваме първата част, която ще е за репродукцията. И винаги в тези части разказвам за някаква история. Та, понеже беше за обещанието и това какво ние обещаваме на пациентите, се сетих за историята на Хенри VIII и Ана Болейн. Един самовлюбен крал, който се влюбва в една шарматна дама, която, забележете, му обещава да му роди син. Повечето знаят как е свършила тази история и тя ще стане по-натам дума за това, но от това малко събитие проистичат много, много други генерални събития в човешката история. Първият Брекзит, нали, англичаните представят да бъдат католици. Той оглавява, за да получи развод, той оглавява цялата английска църква и се скарва с половин Европа. Именно върху това обещание, че ще има син от Ана Болейн. Продължавам нататъка с едно проучване, което може би беше съвсем лекичко засегнато от професор Ламбертини. Да, той наистина го засегна и каза някои много важни неща, като това, че бременността е безопасна след онкологично заболяване и след преминатата терапия, разбира се. Само, че пациентите продължават да ни питат, добре, когато аз имам заболяване на гърдата и вие направите стимулация, това няма ли да влуши моите шансове, безопасно ли е това за мен? И всъщност това е един мета-анализ, който беше публикуван съвсем скоро, месец май, в Human Reproduction. Обхващащ над 4000 пациенти с рак на гърдата, който цели да докаже безопасността на запазването на фертилитета преди или след противотуморна терапия при млади пациентки. Те изследват каква е честотата на рецидив и тук на тези плотове всъщност личи, че имаме полза. Дори пациентките, които са преминали овариална стимулация, имат по-ниска честота на рецидивите спрямо тези, които не са преминали такава. По отношение на EFS, аналогично стоят нещата. Отново няма сигнификантна разлика, дори полза при тези пациентки, които са преминали овариална стимулация. И по отношение на смъртността, отново виждаме по-добри резултати при пациентките, които са преминали овариална стимулация. Това проучване дава отговори на още един много важен въпрос, защото много често, когато пациентите дойдат и имат прогестерон и естроген положително злокачествено заболяване, те ни питат, добре де, но вие ще ни стимулирате с хормони и как тези хормони няма да влошат моето заболяване. Всъщност, на една от графиките професор Ламбертини показва точно това, субгрупов анализ на тези пациентки с хормони позитивни тумори, които резултати са аналогични. Т.е. те нямат риск от овариалната стимулация. Да кажа само, все по-малко са пациентите, които идват при нас с рак на гърдата, които са получили посланието от онколога си, че ще умрат, ако дойдат да правят замразяване и съхранение на фертилитета. На всичките им казвам и това, нека и това да е послание към тях. По време на стимулацията ни трябва 10 дни за жените. 10 дни, в които хормоните им ще бъдат по-ниски от физиологичните, благодарение на летрозола и благодарение на терапията, която провеждаме. Не ни интересува от кой ден от цикъла е. Трябват ни точно 10 дни, за да приключим с всичко. При мъжете трябва 10 минути. Да. Така че там също ще съхраняваме фертилитет, да. Така, при кои случаи трябва да говорим за съхранение на фертилитет? Естествено, при които предстои гонова токсична терапия. Естествено, тези, които имат нереализирани репродуктивни планове. Ние вървиме по-напред. Може би затова няма да има гайдлайн, но ние смятаме, че на всеки пациент в репродуктивна възраст
И то независимо от това дали има завършени репродуктивни планове или не, защото живота е променлив, защото този пациент може да срещне нов партньор, защото този пациент трябва да има за нещо да се хване, този пациент трябва да иска да има една жена, която може да има 3 деца и 40 години. Да, замразете една яйцеклетка, замразете и две яйцеклетки, но тя ще сътрудничи и ще бъдете заедно с нея. Какво обещаваме при съхранението на фертилитета? Първо, ние им даваме надежда и хоризонт за излекуването. Второ, ние им даваме качество на живот. За онколога това е мотивация за спазването на противотуморната терапия. И няма да има изрази и демотивиращи, като не ми оставиха право да избирам или никой не ме предупреди, никой не ми обясни. И за това, за да знаем какво обясняваме, ние съвместно с доктор Кайрякова, с Диана Вълева, с Йоана Балева и с доктор Манов създадохме заедно един сайт. Имаме екип, който го създаде и този сайт се казва Запазиме. Предполагам, че видяхте в интрото на това. Това е втората част на нашата презентация. Сайта съвсем не е лаишки, нито заблуждаващ. Така се казва запази.ме. Това е един портал, в който на достъпен език за хората е обяснено ползите от съхраняването на фертилитет. В сайта се влиза лесно, има и мобилно приложение и са засегнати всички форми, които подлежат на съхранение на фертилитета. Ако ви остане време, разгледайте го, защото можете съвсем спокойно да го препоръчате на вашите пациенти. Виждате, че не сме забравили и мъжете, както и при деца и юноши. Всички послания, които са отправени към пациентите, са съобразени с гайдлайните, за които говори професор Ламбертини, които са световни гайдлайни. Там няма измислици, няма фалшиви надежди, няма и нещо, което да не им е обяснено. Но вътре е направено на достъпен език и им се обяснява какво и какви алтернативи имат, на какво могат да разчитат. Виждате, че е систем, отново това са подменютата, на което в сайта. Лично на мен този сайт, мисля, че в България подобно нещо няма. Мъжката секция е дадена като замразяване на сперматозоиди, но вътре в сайта се дискутират и възможностите за това. Провеждайки антитуморна терапия, какви са възможностите му като мъж, защото всеки от нас се интересува от този въпрос. Разделяме въпроса между сперматозоидите и между това неговите сексуални възможности и защо е така го обясняваме просто, а и какви са възможностите за да се съхранят. Има и секция за специалисти, където се надяваме да качваме статии, които излизат по темата, така че съвсем спокойно всеки от вас може да бъде да се информира и ще гледаме актуалните неща да излизат в проучвания. Вече преминаваме към третата част на презентацията, за да не отекчаваме аудиторията. Аз се чудих къде да ги сложа тия слайдове, но това са нашия опит от практиката и от работата с различни онкологични случаи, защото на седмица имаме по 2-3 момичета, които идват за съхраняване на фертилитета и затова нека да кажем. Първо нещо. Онкологично болната жена, моля ви се, не я пращайте и насочвайте към онкохирург. Това е фрапираща грешка. Първо е пратете при нас към асистираната репродукция. Защо? Защото в момента имам 3 жени, които са с стадии 1А и 1Б на рак на мачната шийка, при които може да се мине с трахеоектомия, може да се съхрани фертилитета, може да се съхранят те с радикални хистеректомии. Все още там имаме да работим с онкохирурзите и да им показваме, че репродукцията трябва да бъде запазена и че тези жени имат право на избор и да им се даде възможност да бъде съхранена тяхната фертилност. Повярвайте, в сайта ще видите и темите за рак на яичника, които също дават добри възможности. Това, което също трябва да знаете, но което предполагам е известно, че дългото приложение на агонистите променя костната плътност и качеството на живота.
Оставете това, че костната плътност тя може да бъде наваксана, но качеството на живот тези жени нямат добър пол в живот. Тези жени нямат либидо, тези жени нямат влечения, а тези жени имат мъже, имат гаджета и трябва да по някакъв начин да бъде направено нещо, което да ги върнеме към нормалния живот. От работата ми с хематолозите, много благодаря за колаборацията, които пращат хематологични пациенти при нас. Само че установих, че при много хематологични случаи Generation агонистите се ползват за кръвоспиращо средство. Тоест, когато менструацията има профузни кървения, спираме мензиса и няма. Да, ама това момиче престава да бъде момиче. И потърсете ни в такива случаи. Ние ще дадем алтернативи. Примерно има хормонални спирали, които можем да сложим, без да увреждаме количеството на клетките, които действат локално и които няма, ще изпрат мензиса. Няма да използваме дори хормонални контрацептиви. Има идеи, в които може да се работи. Друго, което е употребата на тамоксифен при жени в репродуктивна възраст и особено при монотерапията с тамоксифен, трябва да знаете, че там яйчника се изчерпва. Ако тя не е съхранила преди това свои яйцеклетки, тя прави ни овулации на ниски естрогенови нива, които са безразборни и които лека по лека унищожават нейния яичник. Така че това трябва да се знае и естествено ендометриалната хиперплазия, която е известна на всички. И накрая, вижте, ние никога няма да кажем каква терапия да се използва при един онкологичен пациент. Напротив, ние съобразяваме с всички ваши препоръки и с всички ваши срокове, защото това е много важно за вас и за нас и за пациентите. Но кой може да съхранява фертилитет и кой не може и не бива, нека да го решаваме заедно, съвместно, да се чуваме, да говорим и да решаваме какво ще говорим пред пациента. Любовта между онкологията и между асистираната репродукция, всъщност обещанието на Ана Болейн завършва с раждането на дъщеря. Сега това не е причината да й фръкне главата. Имаме друга причина, но тази дъщеря всъщност е великата кралица Елизабет I, която всички знаете, че това е Златния век за Англия. Това е основаването на великата английска империя и няма англичанин, който дори да рита футбол в някой отдалечен край, който не е чувал за Елизабет I. Така че, в крайна сметка, тази любов произвежда нещо, което може би не е най-очакваното и не е плануваното, но се получава нещо велико. И още една история ще ви разкажа, когато говорим за бременност и онкологични заболявания, защото тя има две страни. Първата страна е за тези пациенти, които вие вече сте излекували и които идват при нас да вече съхранение инфертилитет, да забременяват отново. Тези хора са щастливи хора. Тези хора имат алтернатива, имат хоризонт, имат работа. Но интересни са и случаите, които откриват карциномни заболявания по време на самата бременност. И това, което ние си избрахме да ви предложим като онкологична общност е болница Надежда да стане център за бремени, които са с новооткрити онкологични заболявания. Аз мисля, че това можем да го направим. Защо? Защото първо имаме много силна пренатална медицина, която ние имаме хора, които са дълго време специализирали и работили в чужбина и които тясно колаборират с онколозите. Тоест, това е много важно. Второ, имаме онкологично звено към болницата, т.е. ние сме едно заедно с тях. Аз не смятам, че те са част от болницата, те са едно заедно с нас. Да ви кажа, аз се занимавам и с жени в напреднала репродуктивна възраст и създавам бременности на жени, които са около 50-те или малко повече и изправям на ногти акушерското звено за 10-те години, в които съществува надежда
сме се сблъскали с всякакви предизвикателства в напредналата възраст, когато се работи. Тоест, акушерите са подготвени за всякакви предизвикателства в тази посока. Имаме и развита хирургия, която може да правим операции, когато имаме съществуваща бременност. Имаме много добра неонатология, която, ако се наложи бебето да бъде претермино извадено, ще се погрижим за него. Имаме силен лабораторен сектор, имаме имунология, имаме генетика, клинична лаборатория и образна диагностика от висок клас. И имаме не на последно място психологично звено, което е изключително важно за тези хора. И понеже ние се изправяме с едно предизвикателство, това не е понеже искаме да имаме някакъв пиар или защото от това ще се изкарат пари. Не, просто защото моят опит показва, че за тези хора никой не го е грижи или те се прехвърлят като футболна топка от една болница в друга болница, звънят се телефони, а ние можем да им дадем една услуга в нейната комплексност. И тук ми хрумна една история от последна, обещавам да разкажа. Годината е 1962 и руснаците са много напред с материала в космоса. Знаете, че вече са изпратили успешно космически мисии, които летат и кацат, а американците загубват два кораба в пространството, от които екипажите загиват. И тогава един мой любим човек, Кенеди, в Хюстън отива на една реч, която той трябва да каже, че закрива програмата на НАСА, защото са загинали така. Той вместо това казва: ние избираме да отидем на Луната. Избираме да отидем на Луната в това десетилетие и да правим всичко и да правим всички други неща, не защото са лесни, а защото са трудни. Което тогава звучи като някаква фантазия, но всъщност тази фантазия, знаете, че те са единствените хора, които са се разхождали по Луната. А сега ви давам един случай, който е бременност след рак, съвсем наскоро завършил успешно в нашата клиника. Доктор Карякова ще го представи. Да, сега разбирам защо винаги казвате да не се страхувам от трудните пациенти и защо от тях може да се научи повече. Това е случай на 35-годишна пациентка без раждани и аборти, която през 2020 година е оперирана по повод на диспластичен невус на ляво бедро, следствие на което се установява и пациентката е диагностирана с меланома. През месец април тя е стадирана, назначена имунотерапия с интерферон алфа и през месец май тя стартира своята терапия. Между януари, февруари и април тя е поканена за консултация. Консултиране от доктор Стаменов. Тогава все още не се знае какъв ще бъде стадия на заболяването. Все още не са изяснени всички детайли по нейното заболяване и тя не знае каква терапия предстои. Затова стартираме стимулация и доктор Стаменов замразява 4 яйцеклетки. До началото на нейната терапия тя вече има 14 съхранени яйцеклетки. Като миналата година, месец септември, тя вече е здрава и идва за репродуктивна консултация с желание за бременност. Може би част от вас познават тази пациентка, защото миналата година на БАДО доктор Стаменов частично представи нейния случай и сега аз ще го довърша. Тъй като още следващия месец установихме, че пациентката е бременна, тя избра да проследи своята бременност в болница Надежда, където нямаше никакви проблеми с бременността, от биохимичния скрининг, феталните морфологии, всичко протичаше така, както трябва да протича една бременност. През месец март обаче на една от женските консултации тя споменава на лекаря, който я консултира, че е забелязала промяна в цвета на оперативния цикатрикс, има болка в областта на лявото бедро и напива увеличени лимфни възли ингвинално двустранно. Веднага пациентката е консултирана с хирург, с нейния лекуващ дерматолог, правим консултация и с съдов хирург и не се установява никаква патология, която би могла да бъде свързана с основното заболяване на пациентката.
Промяната на цвета на цикатрица се обяснява с хормоните на бременността, болките, която те чувства в крайниците, се обяснява с болки невропатни, които са характерни за бременността, а лимфните възли след няколко седмици вече не са увеличени. Въпреки това ние продължаваме да я проследяваме през 3 седмици, точно заради това, че тя е малко по-рискова и при нея се изисква по-специфично наблюдение. И така, съвсем скоро, в началото на този месец, тя роди чрез цезарово сечение едно здраво доносено бебенце. И дори на изписването помоли да доразкажем нейната история, защото тя наистина така много съдейства и за първата част на историята си, миналогодишната, и наистина помоли да споделим за успехите, които тя е имала. Сега, може би тук, нали, успеха си абсолютно неин, но в други случаи, ако тя беше трети стадий, вие бихте препоръчали BRAF или чекпоинт инхибитори, за които все още не се знае как точно въздействат върху гонадите, така че със сигурност бихме съхранили яйцеклетки при тази пациентка. И вторият ни случай е случая, с който най-много се гордеем и може би няма специалист от болницата, който да не е запознат с този случай. Аз няма да го разказвам, защото тук в залата виждам 60-70% от екипа, който направи възможно щастливия край на тази история. Само ще кажа, че това беше пациентка, диагностицирана с онкологично заболяване по време на бременността, за която наистина положихме много грижи, благодарение на интердисциплинарния екип, благодарение на нашите онколози, на акушер-гинеколозите, които водят високорисковата бременност, на феталните морфолози, на психолозите, акушерките. Тази история имаше своя щастлив край, но пак казвам, ще оставя на онколозите, защото наистина заслугите са предимно техни в този случай. Мисля, че ще има отделна презентация да се докладва този случай. Той от наша гледна точка като екип и като съвместно работещи, тези пациенти живеят със своите страхове. Както със случая с меланома, така и тук. Те живеят със своите страхове и трябва да имат отговори на всички въпроси. Въпроси от човека, който е от акушера, до минавате през хирурги, разбира се, онколога, който дирижира целия процес, за да може да има нещата успешен край. И да, идваме към финала. Да, ние искаме да се занимаваме с тези пациенти, искаме да се занимаваме с бременност и рак, искаме да се занимаваме с съхранението на фертилитета, защото, да, смятам, че това ще впрегне най-добрите способности на нашия екип да работиме заедно. И защото това е едно предизвикателство, както казва Кенеди, което имаме воля да приемем и което не желаем да отлагаме и което възнамеряваме да спечелим. Те го спечелиха. Затова ви казвам, нека да работиме заедно. Търсете ни от всички клиники. Ние ще връщаме пациента, ще връщаме обаждания към вас и така заедно можем да отидем на Луната. Благодаря ви. Дано да ви е било интересно. Изключително много ви благодаря и понеже все още продължаваме, бих искала да ви покана тук на сцената или ако ви е по-удобно сред публиката. Аз само ще кажа нещо в заключение и то не за да завърша презентацията, а просто защото вероятно голяма част от колегите тук ще кажат, ами да, на тях в надежда им е много лесно, доктор Стаменов е 3 етажа по-надолу, те ще му се обадат, нещата ще се случат. Това не е вярно. Доктор Стаменов работи 24 часа, създава един прекрасен екип, който също работи 24 часа. И наистина всеки един от вас, който има нужда от колаборация с специалист, и то утвърден специалист в тази сфера, може да го потърси и след което да показва случаите, които досега нашите колеги показаха. Тъй като сме лекичко припряни с времето, аз имам един много бърз въпрос към доктор Стаменов. Защото знам, че това е въпрос, който така най-много вълнува и повечето медицински онколози. И това е всъщност въпрос, който най-много ги притеснява.
Професор Ламбертини показа наистина колко време е необходимо, докато се съхрани фертилитета на пациентката, докато се съхрани яйцеклетката. Вие сам казахте, 10 дена са ми нужни. Да, обаче ние сме българи и всеки българи си казва, да бе, да, 10 дена, 10 дена, да бе, да. Доктор Стаменов, за 10 дена готова ли ще е пациентката, за да дойде при нас за лечение? На другия ден е при вас. Аз го гарантирам това. Разберете, те губят повече време да се колебаят, отколкото да свършат това нещо. Буквално 10 дена. Почвайки от днес, ако си представите, че днес е в не следващия, последващия понеделник, тя ще е в налечение при своя онколог. Това е, толкова ни трябва, буквално 10 дни. Не ги отказвайте и тези, които вече са започнали терапия. Можем да мислиме заедно върху това. Защото после това създава в тях силна мотивация да прекъснат терапията си, ако разберат, че са изтървали нещо. Заедно можем да го направим така, че те да си продължат терапията, а в същото време ние да работим по въпроса за съхранение на фертилитет. Винаги трябва да им давате алтернативи и това, което да разбират и да мислят в много често. Те идват с близки, с познати, всеки дава къл, всеки казва нещо, всеки някой е чул, обаждат се на познати. Не вярват нито на мене, нито само на вас. Затова създадохме и този сайт. Защото те могат да прочитат там, могат да видят какво се прави по света, могат да разберат и какво е тяхното, простете, тяхните алтернативи. Не да избират, а да разберат, че имат тази възможност и вече да решават. Благодаря много. Искам да попитам дали от публиката има въпроси към доктор Стаменов, към доктор Кайрякова, тъй като минаваме, да, доктор Мегданова. Благодаря за презентацията. Само два практически въпроса. Ако на пациента в хода на тези дни, тези 10 дни му предстои образно изследване, случва натоварване като PET скенер, например, кога трябва да се започне с подготовката? И ембриони или яйцеклетки? Страхотен въпрос. Отзад напред. Яйцеклетки. Яйцеклетки, защото това и дава спокойствие и независимост. Ембрионите са съвместни с партньора и ако се раздълят през време на вашата терапия, тези ембриони няма да се използват. Яйцеклетки ги съветвате замразяват. 10 години. Поне в стандарта последния сме писали, че 10 години могат да бъдат съхранявани. Ние ги съхраняваме и повече време дори. В момента първите, които сме започнали да замразяват, в момента се връщат с спрели яечници. И на мене така много ме повдига това, че като отворя файла и виждам, че тя има примерно 20 яйцеклетки замразени. Това ме кара да се чувствам щастлив. Тя е излекувана, няма. За PET скенера предпочитам, ако е възможно PET скенера да е малко след, на другия ден или след това. Но имаме няколко случая, които сме ги правили с PET скенери по време на самата стимулация. Това не оказва кой знае какво влияние върху яйцеклетките. По-добре е да го направим, защото сега имаме случай с Ходжкин, която в понеделник трябва да прави PET скенер. И аз си казвам, добре бе, ма ти си на 4 дена стимулацията, остават ти 6 дена. И тя казва, ама аз ако не взема 6 месеца, после вика, след 6 седмици ми е следващия час. Абе, викам, отиди при хората и им кажи, аз съм за понеделник, сменете ме с това, дето е за другия понеделник, той да дойде по-рано. А ако имаме възможност да комуникираме и да работим, ще го направим. Но дори да има 5 скенери, това няма да се отрази на яйцеклетките. И още един въпрос, не мога да не мога да му откажа, на доцента Рабаджи, близък приятел, просто и той има въпрос към вас. Здравейте, доктор Стаменов, поздравления и на вас и на колегата за отличната презентация, добре визуализирана и много мотивираща, на мене ми се поиска да забременея, но няма как да го направя.
Бихте ли запленили и други болници, и други лечебни заведения, предимно извън София, защото аз работя в болница, в която има подобен център и се ласкае също, че той дори е един етаж над моята клиника, но в страната имате ли информация, има ли подобни центрове и бихте ли им помогнали да придобият компетенцията на вашия? Благодаря. Нека да кажа така, че за забременяването може ми се обадите след сесията. Второ да ви кажа, аз не смятам, че всеки център по асистирана репродукция може да прави замразяване и съхранение на фертилитет. Ние имаме щастието, освен това, да имаме под нас и голяма тъканна банка, която съхранява и която може да осигури съхранението на огромен брой пациенти. Много от центровете са малки, няма тази възможност. Ние говорим за съхранение, което е от 10 години. Не говоря за експертиза на колегите, аз съм сигурен, че те ще се справят. Не е нищо сложно да стимулираш една жена, но трябва да имаш перспективата и хоризонта тази жена да бъде наблюдавана адекватно и да поддържаш връзка с нея и да виждаш това. Така че, според мен, центровете, както и в Италия, както и в другите държави, трябва да има най-много един или два центъра в цяла България, които се занимават основно с това. Това не е благоприятна дейност, не е нещо, което носи голями доходи. Не, това е нещо, което е грижа за тези хора и трябва да е много тясна колаборация с вас, онколозите. Иначе просто не се получава.